Всяка година Европейският съюз посочва един или няколко града на континента, които в продължение на 12 месеца носят почетната титла Европейска столица на културата. Идеята води началото си от инициатива на гръцката министърка на културата Мелина Меркури от 80-те години, а градовете, които са избрани за Европейска столица на културата, получават възможност да се рекламират като културни и туристически дестинации. Варна е един от четирите български града, които продължават в надпреварата за престижната титла, а ние продължаваме да ви разказваме за градовете, които вече са били носители на титлата. В днешното издание на рубриката «Перспективи» ще се върнем в 2009 година, когато културни столици на Европа са австрийският град Линц и литовската столица Вилнюс. Линц. Изкуство. Едва ли една от първите думи, които биха хрумнали и на самите австрийци във връзка с Линц. Третият по големина град в Австрия, важен индустриален център на двата бряга на Дунав, по пътя между Виена и Залцбург. В Линц, например, се намира стоманен концерн, наследник на картела Reichswerke Hermann Göring, основен производител на стомана по време на Втората световна война. Панорамата около централната гара на Линц също няма и следа от култура. Нови, правоъгълни сгради от стъкло и стомана се редуват с по-стари постройки и кооперации с монотонни фасади. Преобладаващият цвят е сивото, включително на небето. Далечината над покривите се виждат комини, от които бълва пара. Адолф Хитлер е смятал Линц за свой роден град, макар че всъщност е роден в Браунау, малко граче до границата с германската провинция Бавария. След като семейството на Хитлер се премества в Линц, младият Адолф прекарва тук 9 години от живота си. Ходи на училище и очевидно остава с добри спомени, защото по-късно това ще е един от петте града в Третия райх, за които фюрерът ще крои грандиозни планове. Според тях Берлин е трябвало да се превърне в столицата на райха, Мюнхен в столицата на национал-социалистическото движение, Хамбург във врата към света, а Нюрнберг в град на партийните конгреси на райха. На малкия провинциален град Линц пък е била отредена ролята на културна столица. На този смайващ мащабите си проект бе посветена специална изложба в рамките на годината на Линц като културна столица на Европа. Линц – културната столица на фюрера. В няколко зали на местния музей в средновековен замък на брега на Дунава бяха изложени стари снимки и документи, свързани с детството на Адолф Хитлер и с духа на времето, в което той израства. Основната част от изложбата обаче бе посветена на грандоманския проект, който е трябвало да превърне малкия Линц във внушителен по размери и величие културен център. Не искаме да ни смятат за край на нацисти, но не искаме и да премълчаваме онова, което се е случило тук, каза при откриването на изложбата Йозеф Пюрингер, губернаторът на провинция Горна Австрия. Повечето от импозантните строителни проекти на Хитлер така и не се осъществяват. Единствено, мостът на Нибелунгите, който свързва двата бряга на Дунава при главния площад на града, напомня за плановете на фюрера. Мостът е там, но внушителните скулптури на героите от германската легенда за Нибелунгите, една от любимите саги на национал-социалистите, така и не са били изработени. Подобна е съдбата и на останалите хитлерови проекти за града. Недалеч от мястото, където днес се намира Центърът за съвременно изкуство в Линц, фюрерът е имал намерение да разгърне мащабните си строителни планове, които включвали параден площад за 100 000 души, фестивална зала за 30 000, монументален театър на брега на Дунава и внушителен булевард близо до гарата, където е щяла да бъде построена нова опера. Според проектите е бил и този за огромен луксозен хотел Адолф Хитлер. Съвременният отговор на Линц като европейска столица на културата бе хотел Пиксел, архитектурен проект, който всяка от шесте стаи е на различно място в града. Името е асоциация с пиксела, като най-малкият елемент на всяко цифрово изображение. Стаите на необичайния хотел са разпръснати из най-невероятни кътчета на Линц. Една е в кораб на Дунава, друга е в сграда на училище, а трета в картинна галерия. Понеже хотелът няма лоби или трапезария, гостите му се хранят в кафенета, ресторанти и барове в различни части на града, като по този начин могат да опознаят повече от скритите му кътчета. На пръв поглед Линц не впечатлява с нищо. В центъра на града е събрана обичайната за Австрия смесица от ренесансови фасади, барокови църкви и сгради в стила на класицизма. Тук-там стърчат и масивни рабати постройки в стила на национал-социализма. Сякаш призракът на Хитлер дебне за тъгъла и напомня на Линц за едно минало, с което градът би предпочел да няма нищо общо. От друга страна, Линц е градът, в който композиторът Антон Брукнер е работил като църковен органист, а философът Лудвиг Витгенштайн е ходил на училище. Вече повече от 30 години Линц е и домът на Арс Електроника, фестивал и изложбен център, уникална платформа за дигитално изкуство и иновации.
В специалната програма за 2009 бяха включени изложби на млади творци, театрални постановки от цял свят, музика и танци. Списъкът е дълъг и даде реална възможност на града да се оттърси от чисто индустриалния си имидж. Сайтът на Линц като европейска културна столица бе с иновативна и уникална изработка. Той бе създаден да представи широкият спектър от събития, свързващи настоящето с миналото. Не липсваха дори 52 съвета как да бъде спасен светът. Поглед в бъдещето се оказаха 80 дни в бъдещето, проведени в периода юни-септември 2009 година. Впечатляващо преживяване в новия електронен център за изкуствата в центъра на Линц. Не бяха забравени любителите на театъра, скулптурата, съвременното изкуство. Предвиден бе и поглед към класиката в звук и картина. Включени бяха и електронните медии в международния дискурс за въздействията на изкуството и електронните медии. Актуални тенденции, въздействия, импулси. Гражданите и гостите на града станаха част от най-доброто от Австрия, библиотека на 100 езика, която разказва за гражданите на Линц и техните култури, допълнена от библиотека на разделените спомени. Туристическите турове в града и дори циркът допълваха приятното преживяване за посетителите на австрийския град през 2009 година, когато град бе една от културните столици на Европа. Според доклада за мониторинг и оценка на европейските столици на културата за 2009 година, приет от Европейската комисия, целите и дейностите на Линц са съответствали много точно на трите конкретни цели на проекта – развиване на културни дейности, насърчаване на европейското измерение на културата и чрез култура и социално и икономическо развитие чрез култура. Линц разработи ефикасна и ефективна структура на управление и по този начин показа какви възможности съществуват за успешно справяне с основните предизвикателства. Линц успя да конкретизира ангажиментите от кандидатурата си в ефективно реализирана Европейска столица на културата, което изглежда вдъхна по-голяма динамика на културната сцена в по-дългосрочен план. По време на самото събитие Европейска столица на културата 2009 година, Линц привлече аудитория от близо 3,5 милиона души. Участието на изпълнители от европейска величина в Линц съставляваха малък относителен дял от изключително разнообразната програма. На практика, водещият замисъл на Линц не беше да се организират голям брой хитови прояви, насочени към международната публика, а вместо това да се осигурят конкретни предложения 365 дни в годината. В Линц за инициативата Европейска столица на културата бяха инвестирани 40 милиона евро и тя донесе значителни икономически ползи за града, както и ръст туризма, подобряване на неговия имидж във вътрешен и международен план и по-широко участие в културните дейности. Например, статистическите данни за броя на нощувките, предоставени от Линц, показаха увеличение от 10% в сравнение с 2008 година. Вилнюс. Вилнюс е най-източният град на Европейския съюз. Стремежът на правителството да превърне града в културна столица на Европа датира от 2003 година. Програмата на тържествата включваше специални проекти, конгреси, конференции. Програмата «Изкуството на Европа», в която бяха включени училище за европейско изкуство, програма «Музика», програма «Визуално изкуство», програма «Театър и танц», кинематография и аудиовизуални изкуства, програма «Литература», програма «Живата история», програма «Познание за културата», програма «Хора», програма «Хиляда години. Името Литва». И така, представяме ви Вилнюс с население от близо половин милион пъстро смесени литовци, поляци, руснаци, евреи, белоруси, украинци и други. Разположен в живописната местност, където се сливат реките Вилня и Нерис, Вилнюс се слави със своите архитектурни шедьоври и богато културно наследство, за което е характерно взаимопроникването на различни култури – полска, руска, литовска, еврейска, немска и други. Съхранил до наши дни мултиетническия си състав – 57% литовци, 18,7% поляци, 13,9% руснаци, 3,9% белоруси, 1,3% украинци, 0,5% евреи и други, а и религиозно разнообразие – римокатолици, православни, протестанти, староверци, юдеи – в него цари атмосфера, мотивираща вариативността на някогашните му наименования – полското Вилно, еврейското Вилне, белоруската Вилня, старинното название Вилна. Майсторът на художествената фотография Ян Булгак определя столицата на Литва последния начин. Вилнюс е пронизана от слънце състояние на душата и наистина одухотвореността е главната отличителна черта на този древен град. Често наричат Вилнюс престолнина на великия литовски княз Гедиминас, основател на столицата на литовската държава, пренесена там през 1323 година от Тракай.
владетелят привлякал там търговци, занаячи, монаси и свещеници с обещанието, че християните, както и представителите на другите религии, свободно ще изповядват своята вяра. При управлението на Сигизмунд, Жигимантас, Стари и Сигизмунд Август, градът трайно придобива европейски облик, като негова характерна особеност става симбиозата между различни култури. Още от 14 век Великото Литовско княжество е многонационална държава, известна със своята религиозна търпимост. В началото на 15 век великият княз Витал Тас поканва Вилнюс кримски татари и караими, като укрепените татарски поселения представляват част от отбранителната система на града. Той процъфтява през 16 век, чуждите търговци отсядали в специално построени за тази цел домове, собственост на търговската гилдия. В столицата са създадени монетен двор и арсенал, а през 1536 година е изграден първия мост през Нерис, известен по-късно като Зеления мост. От особена значимост за духовната атмосфера в града е учредяването през 1570 година на Йезуитската колегия, преобразувана през 1579 година от крал Стефан Батори в Академия Вилнюски университет, достойно съперничил по качество на образованието и изследванията на Краковската академия. Идеята за неговото основаване е горещо поддържана от знатното гражданство и църковната иерархия, а по-късно благодарение на провежданите в него реформи, Вилнюският университет се превръща в едно от най-добрите учебни заведения. Първото впечатление, което грабва днес гостите на града, е от непропорционално голямо количество църкви от различни епохи и религии. Преобладават бароковите. През 1994 година ЮНЕСКО обявява Стария град за световно културно наследство. Бледо-жълтите тухлички на триетажните сгради по главната улица Гедимино са част от един умален вариант на Невски проспект, който води не към Зимния дворец, а към катедралата и площада до нея с паметника на Гедиминас. Създава се усещане за едно провинциално спокойствие и безвремие. Първата съветска окупация в Литва е 1940-1941, а втората от 1944 до 1990 година. За това време напомнят не само архитектурните примери на социалистическия реализъм извън Стария град, като скулптурите на моста Жалиасис, но и сървайва от драмата в съветски бункер 1984. И днес в бункера, на 25 км извън Вилнюс и на 5 метра под земята, се предлага двучасова реалити програма. През 2009 година, като част от инициативата Европейска столица на културата, бе реализиран 24-часов вариант. Туристите ставаха съветски граждани, като се разделяха с фотоапаратите и мобилните си телефони и получаваха униформени работнически дрехи. Следваше съветска закуска, слагане на противогази, спиране на тока за неопределено време и други забавления. Актьори с немски овчарки се грижат за автентичността на сценките. Целта на проекта бе чрез гулаг туризма посетителите да се сбогуват окончателно със съветското минало, възможната носталгия и симпатии към тоталитаризма. Идеята да се живее под земята не е откритие на студената война. Под целия стар град съществува паралелно пространство от катакомби. Под Доминиканската църква Свети Дух, под Бернардинската църква, под катедралата все още има саркофази с реликви от преди 600 години. Организаторите на инициативата си бяха поставили за цел в годината, в която Литва празнува и 1000 годишен юбилей, поне още 3% от европейците да научат къде се намира Вилнюс и на коя държава е столица. Проучване от 2008 година показало, че 40% от гражданите на Европа нямат идея коя е литовската столица. Между визията за проекта и реалността, финансирането е намаляло близо на половина, особено след като литовските авиолинии, основен спонсор и превозвач, са фалирали. По време на инициативата на брега на река Нерис се издигала арката на брега, известна повече като Трабата. Това е първата от трите скулптури по реката, предизвикали неочакван обществен скандал. Проблемът е бил не толкова в парите, едва 0,1% от бюджета на културната столица, а по-скоро в разбирането какво е общото пространство, какво е изкуство и за кого е предназначено то. След множество протести бе взето временно решение арката да остане до края на годината. Като пресечна точка през вековете на литовската, полската, руската, еврейската, белоруската, немската и други култури, не случайно на Литва бе даден шансът да представи себе си и традициите си пред членовете на голямото европейско семейство с Вилнюс като културна столица Европа през 2009 година. Обликът на Вилнюс като мултикултурален космополитен град, напълно хармонираш с замисъла на тази културна институция, набрала популярност и привлекателност за гражданите на Европа, с цел създаване на по-голяма близост между тях.
Домакинството на културната столица за 2009 година бе покана и към гражданите на Европа да преоткрият Вилнюс. Избирането на един град за културна столица има не само културни, но и социално-икономически измерения, тъй като логично той се превръща в притегателна туристическа дестинация. Стремежа на организаторите бе събитието отново да върне осезателното им присъствие върху културната карта на Европа. В доклада на Европейската комисия по отношение на Вилнюс като Европейска столица на културата се казва, че етапът на разработване на една кандидатура може да съдържа редица предизвикателства. Но когато дойде моментът, заложените в кандидатурата цели трябва да се превърнат в набор от работещи институционални разпоредби и надеждна културна програма. Тук именно Вилнюс срещна определени трудности. Поради съображения, свързани с бюджета и управлението, програмата на инициативата беше по-скромна и по-малко наситена в сравнение с първоначалните предвиждания. Така и ползите, които извлече града от инициативата, бяха меко казано хипотетични.